Ya se prestaba con marketing sobre la nación, su baby, la tnija. Вторият отбор по втора възрастова група е мажорите с статус 95-то средно общообразователно училище, професор Иван Шишман, София, ръководител Глина Хуричиева. Очаквам знак от съдийството. И така проследяваме последното изпълнение от втора възрастова група, изпълнение с батон. Марш батон, втора възрастова група, формацията от София на Галина Хуричиева. Музика. Изпълнението на марш-парад 100 метра батон.